Изпратихме потвърждение, ако си спомняте, миналата седмица за кандидатурата на еврокомисар. Тя вече е утвърдена, госпожа Захариева. Видяхте, че и ресора, който и е отреден, е доста перспективен, бих казал. Това са стартъпи, изследвания, иновации. Изключително актуален ресор и в Европейския съюз, и в България. Макар че аз съм на мнение, че ресора се определя от еврокомисаря, а не обратното. И в този смисъл мисля, че госпожа Захариева ще докаже и този път възможностите си. Нека и пожелаем успех при изслушването пред Европейския парламент, защото такава е процедурата, изслушване пред Европейския парламент.